Ето ви, тук е следващия вариант, който е. Ето сега вижте тук на този чеп, това, което ви казах, че тук се е развила онази пъпка, която по принцип не се е развила. Ето е тук, в дадената ситуация. Сега, този вариант, по принцип, ето това се изчиства. Долното се остава на чеп, задължително. И горното, макар и по-слабо казах ги поради поражението в брюшко, но мисля, че ще има тук за една 2, 4, 6, няма да могат да станат 10, но 9. Задължително, когато оставате дълга плодна пръчка, трябва да бъде прерязана. Нищо може да е такава къса, трябва да бъде отрязана, за да пак да се борим с стремежа на лозата да изнася растежа във връхната си част. Ето го първото звено. Това сложичко се зарежда на чеп. Тук има възможност също да се остави, но ние вече сме оставили, не е желателно да се остава така повече от една, да не се претоварва лозата. Маха се на стара дървесина се режи и следващото се режи на две пъти. Тук е едно поражение от градушката. Това тук, което расте настрани, се премахва. Ето го продължителя, вижте го колко той е много добре тук от миналата година. Ето за това и говорих за продължител в дадена ситуация. Сега той, за съжаление, само една пътка се е развила, така че ще го махнем от дъно и за сметка на това ще оставим ето това, ще го оставим като продължител, след това ще мине да се извържат. Това ще остане. Това старото се изрязва, това се остава на чеп. И с това рамо приключи. Ето го 1, 2, 3, 4, даже съм малко ножко, 4. Първото, което ви казах, на рамото нищо, че е малко по-долу, поради това, че ето това звено, макар че тук има някакви заченки, може да избие някакво, но ще отрежем това на чеп. Има сега вариант тази пръчка по някой път при едно такова недобро рамо, ако тази пръчка беше много хубаво развита, можеше да се премахне цялото рамо и тази пръчка да се положи за формиране на ново рамо. Да, ситуация е прекалено слаба и няма как да стане. Ето го тук в същия начин, маха се старото, чеп на две пъти. След това вече твърде високо отива това рамо. Няма начин. Така. Това славичкото се изчиства, това, което расте надолу също. И виждате, че това рамо, единственият вариант да се остави плодна пръчка ето тази. За съжаление обаче тя няма никаква добра, така че може би ще направим това, ще отрежем това на чепа и това ще го формираме като един лек продължител на лозата. И ще бъде превързано с резин. Така че това отрязано и отрязано. Но това казвам, няма къде да ви покажа, но искате, може да пристъпите.